Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на EGIRITOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. А сега, приятно гледане! Владимир Путин! Но срок искаш. Къде е? Е, носорог, не... Добра е носорог. Айде, взимай сиво. Чакай, гигантски ли ще го правим? Ми да. Майко. Айде, забувай се с мен. Добре. Малко краката. Не, не, аз ще му сложа ногти, стой. Абе, не такива. Я... Не такива ногти, бе. Е така, Шерва, виждаш, е така. Добре, и е така отпред. Бутончета. Оп. Оп. Така, мега носорог. Мегорок. И кой ми звъни, бе? Не знам. Той не е много висок, така че и толкова е достатъчно. Абе, брат, спри да ги правиш, че едно са онкоболни, бе, брат. Ама той не е висок. Но не сдържи земята, брат. Не, не, аз ще направя главата. Няма да правиш, ще следиш, иди да направиш гъза. Гъза направи бързо. Аз не мога да правя задници. Аз мога, ама няма. Ти не мога и глави да правиш. Ох, майко. Даде ми най-тъпата част да правя, защото съм сигурен, че няма да го направиш носорога. Така. Се... Кога съм те предавал? Какво говориш, бе? Батъл. Сега съм те предавал, викаш. Кога съм те предавал, Гохар? Интересно. Той имаше ли опашка? Не, брат, няма опашка. Има опашка, разбира се. И ти ще му направиш. Добре, тякът на прасе, брат. С малко черно на края. Добре. За очи имам идея какво ще сложим. Стой! Добре, ти му напри очи, аз ще му направя, гад. Ето го едното око. Ето го и другото. Стой, сега ще взема и бутончета пак. Или... Да, с бутончета е добре. Ето така. Чакай, то рогът... Не знам... е така ме кефир рогът. Брат, така прилича на някакъв зъби... динозавър. Зъби му служи. Това чакай, назад не ме кефи. Не, по-скоро това отпред не ме кефи. Човек, това не прилича на носорог. Прилича! Брат! Това е праисторически носорог, погледни ги! Праисторически! Ама рога не му е прав! Чакай! Бе, брат, ти! Стой! Виж! Ей така би, брат, би станал по-як! Виждал съм! Напиши ли ден епоха? Ей така би станал по-як! Брат, добре, така всъщност ми харесва. Това го оставя, бе. Но не пипай повече. А това отзад какво е? Рок? Още рок? Това отстрани го направи твърде много според мен. Окей, махни го. Готово. Не, не. Добре, така става. Чакай, чакай, зъбите, аз ще му ги направя. Ние го направихме много бързо, бе. Ми, вече свикнахме да правим грамадни неща. Защо ли? Трябва ни черно. Чакай. Ела да видиш дали така са му добре зъбите. Бързо! И според мен още петна да му наредим. Добре. Ей, петна му служи ти. Направо ти му петна. Лакалут е ползвал. Ти му служи петна, ще му направя корема да е като хората. Добре. Ето така. Чак се очудих, че не искаше да направим някакъв мега носорог, който да бъде железен. Щеше ли го направиш като курт? Ми... Както аз го планирам. Не! По принцип си прав. Брат, изкушавам се да направя нещо. Какво? Черта? Е, така мисля, че... Я, служи, служи да е савана, брат! Стой, стой, сега. Ще ми позволи ли обаче? Мисля, че да. Окей. Секунда.
Бум. Да, ма с това отпред... Ето виж, виж, какво сложи. С тия отзад трога нещо не ме кефи. С белите. Той не е с един, обаче не му ни сочат напред по принцип тия. Някой назад, някой напред. Има един назад и един напред. Така? Да, става всъщност. Да пробваме ли да ги щупим тия белите? Не бе! А, това не мяза на нищо. Какво правиш? Седи, опитвам се да го измисля. А! Това стана, това стана перфектно! Не го пипай! Как че е станало перфектно, бе? Брат, точно като на сроки! Еми... Не, това е отпред причина... Абе, поради някаква причина играта ми се минимизира постоянно! Добре, това не става само с тази игра. Нов компютър... Значи поради някаква причина игрите и каквото и да било ми се минимизират сами. Добре, друго нещо да добавим. То няма какво, ние направихме всичко. Това е. Еми да видим сега другите какво са направили. Сега ще видиш някой като е извадил някакъв дет са го правили 1000 години. То не направихме стоманен, верно. Трябваше да го направим железо. И така! Майко! Вау! Тиранозавр носорог. Какво е това, бе? Със сигурност не е и носорог. Това тя ласо са направили, не е носорог. Това по-скоро е мамут. И елени! What? Е, това е най-каменния носорог. Това е статуя на носорог, човек. Да, и е бъгнато. А това е отвратително. Опитай ли си да го направят сладко? Пише траш. Иха! Въпрос. Дракон. Виждам идеята, с друго не виждам. Само идея виждам. Ето го и нашето! Брат, нашето мяза на танк, често ти казвам. Как ли гласуваха? Би някой е дал супер вод. То се нерви. Това е куче! Това е куче, брат. Тук нямаме нищо. Его бе, мини дете носорог, виж го. Оооо, но това дори не е носорог. Това е блокче. Мачкай! 85 точки, удри! Добре, добре. Ама едното му ще е клепнало. Другото е право. Майко. Блок. Хляб. Три хаос. Правя пиксел арт в три хаос майната му. Знаеш какво, ти ако искаш си напри пиксел арт, аз ще направя друго. Съгласен? Добре. Окей. Трябват ми стълби. Къде са стълбите? Stairs. Не, ледър. Ледър. Поръсни! Релси, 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 релси. Да, къде стълбите са тук са бъгнати. Трап дор ми трябва. Ей така, като за основа, след което нагоре с слабчета ще го продължа. Трап дора, защо не се слага? Тука ще ми се завие свят сега. Оп. Като тук там може да измислим по едно-две изкуствени клончета, за да не стои толкова сухо. Ма чакайте, трябва да вдигам и заедно с вдигането да го преценя. Защото може да стане нещо подобно и... Да. Оп. До този момент се получава добре. Пък да видим. Опси. Добре, тук така ще го съчетаем. Този начин. Аз почти вдигнах моята къща. Тук така.
И да речем, тук можем да я направим. Ето на тази височина, добре е. Това го махам. Също на тази страна няма как заради пода. Ето насам обаче мога. Така. Как върви при тебе, бай монстъре? Не мога да ти кажа още нищо. Тук ще бъде малко ниско, но няма значение. Хората ще могат да си удрят главата в тавана, ама се тая. Ще използваме от тези като за подпиране. Ето така. Тук ще направим пак нещо като изкуствен клон. Аз на този забравих да добавя обаче зеленина. Ето така. Тук отпред по същия начин. Опс. Малко лианки, които трябва да са надолу обаче, да висят. По този начин. На слабчетата, що не ми дава да слагам лиани, бе? А да му се не види. Колко минути и нещо. Добре. Аз ще се надявам с зеленината да успея. Много обичам да е зеленко. Опа. Тук. Може би една дървена ограда. По този начин. Едно легло, което да бъде червено. И ето тук. Така. Като разбира се. Ето така ще го заобградим. С листенца. Всичко топ. Ще сложим такива торчове. То пък не ми дава. Ох, браво. Любимо ми е като не ми позволява. Ми, окей, аз съм готов, имаш малко време. Прилично. Това пък какво е? Това са стъкла. А, дърво са стъкла. Ми, добре, не е зле. Да, бе, брат. What? Ми, аз вече знам коя ще спечели. Сега да се надяваме на второто място. Добре, някой може ли да ми каже как им стига времето за нещо подобно? Е, да, това, да, това мога да разбера, че ме стигнало, брат. Какво е това кокошка? Кокошка дърво. Ти изобщо моята видя ли? Не. Това е отвратително. Това е яко. Това е второ. Ние сме трето. Не, ние сме четвърто, пето. Ето го и нашето. Ето е моята къща. Те гледат твоята! Трети сме все пак! Е, казвах ти трето място. Ми... Не с кой знае колко голяма разлика от нас, 10 точки, даже 9, вторите. Ами, но с рогът го направихме топ и го спечелихме, ама къщичката на дърво определено нямаше шанс срещу тази, която беше на първо място. Тези просто силно са правили милион такива и знаеха какво правят. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.